Аз съм Даяна, здравейте за тези, които не ме познавате. Ако за първ път гледате моя видео, може да се абонирате за канала ми и да натиснете камбанката, за да ви уведомява YouTube, когато качвам нови видеа. Днешното видео е посветено на ароматите Marc Jacobs Decadence. Тук съм тествала оригиналният Decadence на марката, а това е Divine Decadence. Оригиналният Decadence на Marc Jacobs, парфюм, който е любим на много от вас и чиято опаковка 100% сте виждали, има в състава си слива, ирис, шафран, роза, жасмин, ора раис, не знам как се превежда, киклибар, ветивер и папирус. Като цяло бих ви го обобщила като зелен аромат с ванилия. Сладък зелен аромат. Едновременно свеж и много сладък. Но е доста тежък. Спряга този парфюм като парфюма на мъжемелачките. Точно така. На жените, които съсипват мъжете, разбиват им сърцата, взимат им парите. Най-бруталните мацки, които направо съсипват всички от противоположния пол. На сестра ми стана интересно да го помирише, дава ми да го помирише. Оригиналният Decadence идва с опаковка, която е кадифена, а тази е съвсем обикновена и доста красива. По принцип, Divine Decadence се препоръчва за употреба през деня, въпреки че съм чувала, че е страхотен клубен аромат, защото в състава му има, забележете, шампанско. Ето как идва парфюма. В момента ви показвам първото ми разпаковане. Тук трябва да е неговата капачка. Така изглежда само парфюмчето. Първо да направим реакция на парфюма, после ще сгубим опаковката. Пак давам на сестра ми, дето ти пръсна. Ти си пръсни. Какво мислиш? Ванилията беше това, което най-много ми влезна. Но после изчезна и влиза. Какво друго съдържа? Шампанско. Значи, чакай, ще отворя пирамидата. Много ми харесва колко е мъничък. А сега като му сложим капачката, хора ще видите за какво говоря и защо съм си поръчала точно този парфюм. По принцип, сайта, който използвам, за да проверявам ароматите си и да подхранвам парфюмната си мания, е fragrantica.com, така че ако ви е интересно на какво мирише вашия любим аромат, може да влезете в fragrantica.com, да изпишете аромата си и да проверите на какво ухае. Мирише на лукс. Аз така бих определила този аромат. Мирише на лукс. Това може би е по-скромната сестра на мъжемелачката. Divine Decadence. Портокалов цвят, шампанско, бергамон, хънисъкъл, това беше орлови ногти, цветето орлови ногти, гардения. Гарденията много се усеща. Хортензия също има. Кихлибар отново, шафран и ванилия. И шафрана с ванилията се смесва и затова влиза така рязко. Шафран много пази аромата. Хем е свежо, хем е на подправки, хем е сладко. Много интересен аромат. Струва ли ти се подходящ за клуб? Бих заложила на нещо на идея по-тежко. Например, препоръките на Съня. Gucci Guilty. Интенс. Интенс, да. Да, Gucci Guilty Интенс би бил як за клуб. Така, моите впечатления са, че парфюмът ми харесва определено. Нещо, което мисля, че нямам в колекцията, защото досега по-зеленият ми аромат е Flora Botanica от Balenciaga, който мирише абсолютно и изцяло свежо и зелено. Ето така идва капачето, което сега ще завърши видеото, подобаващо. Опаковката на Marc Jacobs Decadence е един път. Как е? Предпазено. Така трябва. Браво! Браво, господине! Ето така изглежда аромата. Като му сложите и капачката, супер красив е. Аз съм влюбена в този парфюм. И отиваме на купон. Парти! Може ли с тази чанта да влезна в клуба? Извинете, отворете чантата да видим какво има. Разбира се, господине. Ето. Има лукс. Много ми хареса. Хора, препоръчвам да пробвате парфюмите на Marc Jacobs и по-специално Divine Decadence, ако случайно Decadence ви е по-силен. Смятам, че ще хареса на всяка една дама. Ако обича, разбира се, малко по-зелени аромати, защото както опаковката, така и самия аромат е малко по-зелен. И двата аромата са прекрасни за есента. Този сезон е страхотен за носене на точно тези аромати. Също така бих ви препоръчала, ако се колебаете между двата, Divine Decadence за есента, а пък оригиналният Decadence за зимата или Divine Decadence през деня, оригиналният Decadence за клубни излизания.
Аз лично бих заложила на диваните каден за клубни излизания, защото обичам да ми мирише малко по-свежо, а пък определено то е доста по-свеж. Ако видеото ви е било интересно и полезно, може да натиснете лайк бутона и с това ще ми го покажете. Също така, ако сте нови в канала ми, постарайте се да се абонирате за него и да натиснете камбанката, за да ви уведомява YouTube, когато качвам нови видеа. Обичам ви, благодаря ви и до скоро!